Няколко стотин живот живее. Защо според теб стигат до там ваши връстници? Не знам. Депресия, примерно. Мислиш ли, че едно дете може да е в депресия? Може, ако има проблеми в семейството. Аз мисля, че от чисто любопитство и интересно им е какво се случва, когато приемаш наркотици. Защо реши да правиш тази инициатива и да посещаваш училищата и да разказваш на децата за твоя опит? Не реших аз селички, хората си ме потърсиха. След този стендъп, в който така разказвам вече от комичната страна на всичко, което съм преживял, почнаха да ме търсят. Аз виждам собствените си деца в тях. Вече така ми е гледната точка. Не давам съвети, по-скоро споделям опити и те да си направят изводите за себе си. И до там. Какво искате да го попитате? Как се е дървал от наркотиците? Какъв съвет бихте дали на вашите деца? Подходът, който се надявам, че ще проработи при нашите две момчета, е личният пример. Това е. Аз като родител виждам, че в моментите, в които нещо се изпусна, нервите веднага ме копират. В момента, в който се държа адекватно и всичко е наред и виждам, че те се превръщат в деца за пример. Ето аз съм пример, че измъкване има. И сега, за да мога да имам достатъчно обиколки с двете момчета и с моята съпруга, трябва да се поддържам в солидна форма. Аз много спортувах като малък таеквондо, фехтовка. На 18-те години спих първата си бира. Много късно стана според мен сега и виж, че сега доста падна. Първата целувка също беше тогава някъде. Бях доста задръстен. Някакси наистина изкушените се и възможностите да достигнеш до тях има много повече варианти в момента. А ти как си решаваш проблемите, когато ти е тъжно или имаш лош ден? На телефон. Излизам с приятели. Или чета любимите си книги, или излизам с приятели.